Защо са необходими толкова голям брой имунизации с някои ваксини? Броят на апликациите за различните ваксини е различен. При инактивираните ваксини или убитите, във всяка доза се съдържат определени количества антигени на болестотворния микроорганизъм. И имунитетът се изгражда на етапи, като всяка следваща доза засилва отговора на имунната система до изграждане на траен имунитет. Живите ваксини са по-различни от инактивираните и при повечето деца приложението на една доза е достатъчно за изграждането на траен имунитет. На втори етап се прилага и втора доза, тъй като не всички деца дават отговор на първата.